Здравейте и добре дошли в първия български портал за артисти artisti.bg. Ако сте човек с артистична насоченост, който търси работа в артистични школи или сте школа, която търси артисти, вие можете да публикувате обява при нас. Сега ще ви покажа как става това. Избираме бутон регистрация. Избираме обяви. Забележете, попълваме данни на латиница. Пишем потребителско име, парола, повтаряме паролата, въвеждаме валиден имейл адрес. Може да прочетем правилата за ползване на сайта и трябва отметката за съгласие с тях да е отбелязана. Когато сме готови, продължаваме. На тази страница използваме кирилица. Избираме града, от който сме. Ако сме от по-малко населено място, избираме областния град и след това описваме от кое място сме. Избираме жанра, например танци. Пишем нашето име. Както и кратко описание за самите нас. Това е описанието, което ще прочитат потребителите на сайта и ако си търсите работа като артист, отбележете всичко, което би заинтересувало школите. Напишете своя телефон. Ако не желаете да се публикува вашия телефон, напишете произволни цифри, за да продължите нататък. Избираме запиши и продължи, когато сме готови с попълване на информацията. На тази страница може да качите до 6 снимки в следните формати. Избираме бутон Browse и наши снимки, които трябва да описват нашите таланти. Избираме бутон Прикачи. Файлът е качен успешно. Може да видим качените снимки в галерия. Тук има опция за изтриване, както и опция да прикачим още снимки. Ако сме готови с въведената информация, може да видим нашият акаунт. Това е информацията, която сме въвели. Ако искаме да променим или допълним нещо, избираме бутон Промени. Ако искаме да видим страницата, която ще виждат потребителите на сайта, избираме Виж личната си страница. Тя ще изглежда по този начин. Име, фамилия, град, описание, това, което сме въвели, снимката и опция за изпращане на имейл до нас. Лесно е, нали? Наслаждавайте се! Пожелаваме ви успех!